Учени и изобретатели създадоха някои от най-големите иновации в науката и технологиите през 2018 година. Метална протеза, разработена от Института по технологии в Джорджия, позволява на Джейсън Барнс да свири на пиано и барабани. Това става чрез ултразвукова технология, която засича движението на мускулите в засегнатата му ръка и чрез алгоритъм предвиждаш кой пръст от протезата той възнамерява да използва при свиренето. Японски изследователски екип създаде робот-хуманоид, който наподобява стряскащо реалистично мускулната и скелетната структура на човешкото тяло. Машината с изкуствен интелект е способна да имитира човешки дейности като сядане, лицеви опори и коремни преси. Кен Горо е най-развитият образец на миметичен хуманоид, създаван досега, хвалят се японците от университета на Токио. Южнокорейски изследователи пък са направили спасителен робот, който може да пренася човешки индивиди в нужда. Висок 2 метра и 20 сантиметра и тежащ 270 кг, моделът FX2 може да носи човек тежащ 70 кг. Японската компания Nissan представи своите самопаркиращи чехли в щаб-квартирата си в Йокохама. Когато чехлите не се използват, те са програмирани да се връщат на оригиналните си места с натискането на един бутон, командвани от сензор. Учени от университетите на Съсекс и Бристъл в Англия са изобретили Tasty Floats, прототип на дрон, който използва акустична левитация, за да премахва малки остатъци храна или напитки във въздуха. Забавлението също не е забравено. Мобилна игра на AR дава възможност на геймерите да ловят призраци, които се носят наоколо с помощта на виртуален протон. Нещо като хибрид между Pokemon Go и ловци на духове. Segway пък показа нов начин за кръжене в пространството, самобалансиращи кънки, използващи сходна технология като при персоналните транспортьори на компанията. Тяхната максимална скорост е 12 км в час, а с единичен заряд кънкьорите могат да ги карат около 45 минути.